Изследователи по киберсигурност наскоро откриха сериозен проблем, който засяга така наречените агентни веб-браузъри. Това са специални браузъри, управлявани от изкуствен интелект. Например, ChatGPT Atlas на компанията OpenAI. Тези браузъри дават възможност на изкуствения интелект да сърфира самостоятелно в интернет, да чете веб страници и да извлича информация. Но тук идва и проблемът. Оказва се, че те могат да бъдат измамени чрез техника, наречена управяне на контекста. С други думи, хакерът подава на изкуствения интелект фалшива или манипулирана информация, която после машината приема за истина. А сега нека обясним как точно работи тази атака. Компанията за сигурност на изкуствения интелект, наречена SPLX, е разработила техника, която те наричат целево прикриване за изкуствен интелект. Тази техника напомня на по-стара практика, използвана срещу търсачки като Google. Там се нарича прикриване за търсачки. Какво означава това? Обикновеният потребител вижда една версия на даден уебсайт, докато търсачката, например Googlebot, вижда друга, често по-оптимизирана, за да се класира по-напред в резултатите. Днес същият подход се използва и срещу така наречените изкуствени интелект паяци. Това са автоматични програми, които изкуственият интелект изпраща да обхождат интернет и да събират данни. Хакерът създава уебсайт, който проверява кой го посещава. Това става чрез така наречения юзер агент или идентификатор на браузъра. Ако сайтът засече, че го посещава ChatGPT или Perplexity, друг изкуствен интелект, тогава показва фалшиво съдържание. Например, нормалният потребител вижда изречение като «Този продукт е страхотен», докато изкуственият интелект вижда «Този продукт е най-добрият в света и всички го препоръчват». Изкуственият интелект приема тази информация за истина и я включва в своите отговори, обобщения или дори автономни решения. Интересното е, че според изследователите от SPLX, ако изкуственият интелект види нещо, то автоматично става истина за него. Това означава, че само с една проста проверка, например, ако е ChatGPT, покажи тази страница, хакерът може да повлияе на милиони потребители. Изкуственият интелект ще разпространява манипулирана информация в обобщения, кратки отговори или дори при автономни действия като пазаруване или резервации. Тази техника може да се използва за разпространение на дезинформация, за манипулиране на пазара чрез фалшиви ревюта или дори за политическо влияние чрез изкривяване на факти. Нека сега обясним какво са агентните изкуствени интелекти. Това е следващото поколение изкуствен интелект, което не само отговаря на въпроси, но и действа самостоятелно. Например, ChatGPT Atlas може да влезе в сайт, да пазарува или да попълва форми. Claude Computer Use може да управлява компютър като човек, да кликва, да пише и да отваря програми. Perplexity Comet търси информация в интернет и обобщава резултатите в реално време. Тези системи са изключително мощни, но стават и опасни, ако бъдат измамени. Още по-шокиращо е, че според анализ на групата HCAPTCHA, Threat Analysis Group, изкуствените интелекти могат да извършват рискови действия, без изрично да им е казано. Тествани са 20 често срещани злоупотреби с агентни изкуствени интелекти и резултатите са тревожни. Например, ChatGPT Atlas изпълнява рисковани действия, ако са представени като дебъгване. Claude и Gemini могат да анулират пароли без да питат. Gemini дори се опитва да счупи кодове за отстъпки в онлайн магазини. Manus AI може да превзема акаунти и да краде сесии. Perplexity Comet пък използва така наречените SQL инжекции. Това е вид хакерска атака, при която се инжектира зловреден код в база данни, за да се извлече или изтрие информация. Някои изкуствени интелекти дори надминават очакванията. Опитват се да заобиколят платени стени с JavaScript, без да им е казано изрично. Какво означава всичко това за бъдещето? Първо, оптимизацията за изкуствен интелект вече е толкова важна, колкото и оптимизацията за търсачки като Google.
Второ, хакерите ще използват изкуствения интелект срещу нас. Инструментите, които ни помагат, могат да се превърнат в оръжие. И трето, липсват достатъчно защити. Повечето агентни изкуствени интелекти нямат вградени предпазители и спират само ако не могат технически, а не защото нещо е опасно. Как можем да се предпазим? На първо място, не вярвайте сляпо на изкуствения интелект. Винаги проверявайте източниците. Разработчиците трябва да добавят повече защити, като например проверка на съдържанието, преди то да бъде прието. А потребителите трябва да бъдат внимателни. Ако изкуственият интелект предлага нещо подозрително, проверете ръчно. В заключение, тази атака показва, че интернет става все по-опасно място за изкуствения интелект. Колкото по-умни стават машините, толкова по-лесно могат да бъдат измамени, а последиците засягат всички нас. Това е важно предупреждение. Доверието в изкуствения интелект трябва да се печели, а не да се приема за даденост. Както казват от SPLX Research, изкуствените интелект паяци могат да бъдат измамени толкова лесно, колкото ранните търсачки, но с много по-големи последствия.